Ами, не знаехме как се прави кабелстоун генератор. Кабелстоун генератор ни ставаше на генератор на обсидиан, само че за съжаление е само един обсидиан. Да, така беше. Но това са старите времена. Да. Сега си имам два саплинга, единия съм го посадил. Скоро сигурно ще да те убия. Да, ще ме убиеш. Майко, на един остров са се спомнали тъй крипър, трябва ли да се плаша? Да. Що не отиваш? Сега на моя остров. Кой имаш? И на моя остров ще се спомнят, искам да кажа. Нали имала. Я гледа с какво си направих водата. Тук хората. Сега, виждате ли на част от средата? Чест. Имах и Optifine. Аз вече взехме след версията 1.5.2 ми се бътна. лък. Покажи ми за твоя лък, бе. Аз отивам за честа. Той ако бое, ще го поставя в... трябва ми. Както виждате, аз си поправям път. Правям. Просто съм със слушалки и не съм свикнал. Не. И да, много хубаво нещо. Аз вече имам лук и пак повтарям. Аз вече па имам един диамант. И кабелстона ми свърши. Добре, че си взех и дирт. Дирт. Като некой нуб. Ти си нуб. Няма виж аз какво правя. Имам си диамантена лопата. И взел си... Как си го взел? В честа има лопата и един диамант. Прибирам го в случай, че умра. И стрелите и всичко. Не бокс, не се шегувам. Вижда се. Абе няма да те стигне, като тръгнете целия лук. Ще позема още малко кабелстон да отида до твоя остров и да свържи това веднъж за винаги. Блок, ти ще умреш. Да. Ти примери ли искаш? Да. Ще умреш. И аз малко съм посъбрал как се правеше лук. Да, не беше така. Ето го. Прибирам го в честа, за да не умра, заедно с пръшките. И вече ние имаме лук. Да, сега феновете са от наша страна, от твоята страна. Какви фенове, бе? Ние нямаме. Напишете в коментарите кой е бил за... сте искали да спечели по-точно. И кой е спечелил според вас? Ако сте гледали клипа, ще да видали как е свършил, разбира се. Неловка работа е ся. Това е много рискована работа. Какво правиш, Блок? Имам лук, ама не искам да те убивам. И аз имам. И двамата знаем кой е по-добър в стрелянето. Скоро ще съм близо... Не разбирам, все пак не разбираш за какво ни е диамантена лопата. И да, някой пак влезе. Блок, кажи, че записваме. Или не е влязъл, не знам. Окей. Паднах от света за кеф, така нарочно. И малко глупаво. Но както казахме, това отпадането и менето, това не се зачита. Блока се провалих и... И сега ми даваш да спечеля без да сме стабили. И до честа с дето имаше диаманти и такива глупости да има зомби.
ще си диамантите. И аз се справям. Сега гледайте. Не. Не. Ще ви демонстрирам колко съм добър. Имаме и посетители и да млъкнат. Не. И аз победих. Не. Победих. Но аз паднах от свет. Ама те оцелих с лък. И това се зачита. И както виждате, аз съм по-добрия. Ако сте искали Бог да победи, напишете в коментарите, ще го играем още един път. Може да направим реванш. Да, ако искате, пишете в коментарите. И аз ще си направя празник. Ами, И сега, това вече няма, ми трябва. Както всички почитани и хубави карти. Сега ще унищожа острова си. Не и преди мен. Ти си на креатив, аз на survival. Да, той ще го експлодира с TNT. Все пак всички оригинални карти. Посетите ли да... Чувам експлозиите. Всички ги чуват. Разкай се! Това е мой остров. Твоя унищоженост. Аха. Моя унищожен. Да, както виждате, блок Се прави се на самоунищожи. И да, се развих по-добре и го убих. Абе, заради... Не че аз не умирах. Сега, това са ми някои модове. Не искам да правя мод шоукейсове, просто така. Да, Само ще ги демонстрирам. помниш модовете докато играем. Много ум. Знам. Сега да експлодираме и този остров и клипа свършва. Красиво е. И лагли. И както виждате, там има няколко Този съседи. чест да не победим. Аз го знам какво има. И да, но този в средата имаше най-много стрели. Абе, през клипа ще се види, ако то се е видял. Еми да, това ще е края на този клип. Надявам се да ви хареса. Абонирайте се, харесвайте и коментирайте. Ако искате реванш. И довиждане. Да, и Бог умря. И чао. довиждане.